Така хора, здравейте, това е... искам да покажа просто да гледате хора. Тук това е не знам какво да кажа, тук е някакво друго беше направил хора. Не знам точно какво е, портал. Да, Minecraft 12.2. Ето и къщата, нямам нищо вътре, защото бързах много да я направя, но сега съм че съм направил. За че не вижте правя добра. Но ви благодаря. Всеки път ще правя клипове за вас всичко хора. Пишете коментарите, гледайте се. И сега следващия път почнем да видим с друг приятел. Зомби такива, че и диамантите. До скоро хора. Или... няма какво проблема, хора. Така малко дървенце, yes. Бък. Така. Между това съм Дело Геймър. Името на всичкото ми е Даниел. Зомби ли? Малия пайче. Така. Ще убим. Сега гледа какво става, майка ти. Моля. Ура. Къде е това зомби? Ево малко пайче, да виждам не сладки пайче. Така, къде са пайчета малко? Мале хора, за да дойде местното ще да идва. Убих. Ото че се скачи, да значи. Да го знам. Няма стали хора. През този епизод аз покажах как обичва байка. Ще има първи епизод на Minecraft, това беше първо видео от камера и до скоро.